Миришач. Мачкам го. Нос. Мачкам се с коището, брате го. Миришах се, едно е дрога. Ти ще го включа, нали знаеш? Да. И аз получих 2 коментара. Съм хепи. Къде ще кацаме? Там кой където съм маркирал, там, дето там. Там дето котките. Маркирам тук всичко, баце. Ади бе, батко, не ми дава, сега движа. Знаеш как ми бъгна, бе? И аз съм долу. Ау, помощ, няма оръжие, ще има. Не, шифти! Не, брат. Буквално ми беше бъгнал. При мене бях на сградата горе. Сега, ако то те уби, ти... Направо не знам, брат. Сега не ми кажа, че те уби. Отмъстих му вече. Само да си умрял. Дигай ма, бързо, дигай ма! Ой. Дръж. Знаеш, аз му влизам. Мазна батя. Абе, беги от тук, бегите. Бегите от тук, викам, бегите. Няма патрони за помпа. Shift shaft. Къде ти то се? Ето къде ти е. Горе, тук, при мене. Нокнат. При мене 38 лайт. Там долу 23 лайт, браво е. Чай да ти стилна тук малко нещата. Лионели като сели. Стига, че брат, аз станаха нещо бомбардиро крокодило. О, чест. Опа. Няма коментирам. Нас дусинчи си мана саунемо. О, чакай, че стана... Ще получа инфаркт. Не, защо не мога да се кача? Защото не можеш. Качих се. Браво. Браво, Филипс. Браво. Момчета, вижда, пак ми бъгна, бе. За кута ми бъгва. Сега ще съм на там, назаде. Ден е много от трансформацията на моето тяло. Видите, днес ще ви покажа как се превърнах в педал. Така, мене нещо много за да ми бъгва, защото нямам интернет. О, брат, аз тръгвам със симката. Не, чак, аз не мога да се движа. Не мога да се движа. Oh shit. Here we go again.